зеленчуци на фурна, овкусявам ги с зехтин, босилек, черен пипер и сол, ги изпичам на 180 градуса във фурната. За плънката ще си подготвяме 1/4 кромит лук, нямах пресен, ще си сложим също така едно авокадо малко, нарязвам го, след това ще го намачкам с малко сирене. Тук си подготвям салатката, която ще бъде от една краставица, зелена салата, ще сложа малко от лукът, който нарязах, ябълков оцет, сол и зехтин. Тук вече съм намачкала авокадото, прибавям също така една изпечена чушка. Зеленчуците вече са готови. Подготвям следващите за изпичането. Тук ще добавя малко копър, куркума, сол и ще започвам да аранжирам. Слагам си обилно салатка, върху сладкият картоф слагам плънката, малко карфиол, морковчета и вуаля! Имаме една страхотна вечеря.